Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Един въпрос, доста интересен, свързан с представянето на отбора на ХАС. Ивайло Костов се интересува от това дали този отбор няма да тръгне назад, няма да започне да изостава от останалите, при положение, че по болида практически не се добавят никакви нови елементи, той не се развива достатъчно добре. Факт е, че отбора на ХАС е с най-малко променени елементи, да не кажем почти безпроменени елементи от началото на сезона, но според мен в настоящия формат на Формула 1 това не влияе толкова негативно, колкото това се случваше в миналото по няколко причини. Всички автомобили са изключително нови и все още непознати за самите екипи, които ги използват. Все още се търсят техните оптимални възможности, развитието на концепцията, използването на концепцията. Вижте какво става с Мерцедес. Те все още най-силният отбор в последните години, в крайна сметка, не може да извлече максимума от колата, с която разполага. По подобен начин, впрочем, стоят нещата и при останалите. А ХАС с своите ограничени ресурси се опитват наистина да правят промени само тогава, когато са абсолютно сигурни, че това, което ще променят, е абсолютно ефективно и задължително да бъде изменено. И затова техният автомобил изглежда доста, как да кажа, консервативно конструиран от една страна, от друга страна доста добре представяш се според мен, защото те имат и добри квалификации, сравнително добри състезания. Не винаги, разбира се, не на всяка писта, но крачката, която направиха в самото конструиране на колата, факта, че колата в момента се конструира и произвежда реално в Ферари с изследвания в аеродинамичния тунел на Ферари, им дава голямо предимство. И те стъпват от една добра база с един вече много опитен Кевин Магнусен и според мен политиката им е съвършенно правилна. Дали ще започнат да изостават вече в следващата фаза от развитието на шампионата, предстои да видим, особено на фона на голямата битка, която големите отбори водят за това да им се разреши да използват още ресурси над бюджетния таван, над 140 милиона, за да развият колата си в финалната фаза на шампионата. Гюнтер Штайнер, шефа на ХАС, е категоричен, че той не би се съгласил с подобна постановка, защото ХАС ще могат да си направят в финалните етапи на сезона дори някакви подобрения и изведнъж да се окажат още по-силни, особено в средата на колоната, там където те водят борба и с Алфа Ромео и с Алпин тази година, в някаква степен дори с Макларен. Така че ХАС има един много по-различен, много правилен подход и според мен съвсем при настоящата ситуация във Формула 1 съвсем не е негатив това, че ти не правиш нови елементи в всяко състезание. Вижте какво става с Астън Мартин, които в началото на сезона просто направиха повече задни крила от който и да е друг отбор. Промениха генерално концепцията, цялата конструкция на колата и в крайна сметка пак примерно някакви съвсем малки точки успяха да вземат в Монако или просто да правят някакви стъпки напред. И те първо ще трябва сега да я развиват тази кола, да я изследват, да видят как наистина работи, защото винаги има разлика между това, което правиш в тунела и това, което се случва на пистата. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.